Здравейте, приятели! Аз съм Алекс. Тук с мен е моята сестричка Мони. Тя прилича на чучело. Не, хора, нали прилича на малко ангелче. Вижте какво е сладичка. С тези оранжеви бузки, с тези сини очички. Като съвсем истинско ангелче. Да, поснима. Добре. Днес реших да направим My Sister Does My Makeup, което се превежда моята сестра ме гримира. И, Мони, нека да започваме. Тя ще си слага червило. Да. Тя ще ме гримира, вие ще гледате. И ако ви е харесало клипчето, в коментарите пишете дали искате още такива неща. Добре, давай. Това са сенки. Гледай да не боли, защото ме боли в момента. Кабалерите. Не. Добре, кажи какъв цвят използва. Използвах Бял. едно такова Бял. сиво-бяло нещо. Сега ще използвам цвят кожено. Сенки пак. Беж. Ето това. Беж. Боли ли? Не. Не се старай да направиш толкова красиво. Така, сега да видим. Чакай, че това е малко трудно. Да. Сега ще използваме ето този цвят. Този. Кой той? Който е много този. Добре. Мисля, че ще слагаш по-хубави цветове, само бежеви такива. Няма, ще сложа. Кожени. Сега ще сложа Ай, един хубаво. друг цвет. Така. Не в средата. Крайчето давай. И да, при нас е нашата баба и ни помага. Като снима. Бутни гъбичка. Сега ще сложим едно розово. Ето това розово. Не знам дали хората видяха. Добре. Да, извинете, гъбичката падна. Хубаво ли е тук? Не знам. Слагай други цветове, не съм такива. Еди, да кажем някакво синьо, някакво зелено. Добре. Еди да добавя малко фон в това клипче. Да, знам, че е синьо. Баба ще ти избърша мушумата. Ма направи една нова мушама, ще ми купите. Чучело ще изглежда. Ами като теб. Сега хубаво го мушни и не се натиска много. Аз не Лекичко. натискам много. Щом пада, значи натискаш. Не знам дали ще се харесаш. Добре, за сега. Това е зелено. Тате, стига си пял! на носа ли бе? Извинявай.
Какво слагаш? Бяло. Добре. Не бело, зелено ти слага. Пак ли на носа? Не съм добра гримьорка. Не виждам. Ти си страхотна гримьорка. Не съм. Виж на какво приличам. Виж сега, Каква си красива. баба ще ти каже после нещо. На мен Не се слага всичко под ти падне. Има си цветове, които си подхождат и може да ги комбинираш. То сега ние правим клипче. А това е смешно. Великолепно. Мисля, че може да ме направи по-грозно, отколкото аз те направих. И навели. Оля, това става като някакво сияние, някакво така Еми, дами! Бъркнах се в окото. Да, така. Сега ще отнема това. Не на нос. Да си прави ли опушен? Не. Ходи с белото. Моята гримова, моето бяло. Всичко твое. Не всичко, има много повече неща. Сега ще ти сложа руш. Добре. Но няма да е прекалено, колкото ти ми сложи. Ма не виж. Дай да ви стои вътре. Баба, какво каза сега? Къде са скулите на буската? Ма нали трябва да е смешно това клипче, бе? Едното горе, едното долу. Това ще бъде втора част. Първа част на My Sister Does My Makeup. Другия път ще ви покажа аз как я гримирам, да ви отместя за всичко това, което направя. Чао! Ама не е още чао! Да, извинявай. Айде, червил не си сложила. Чакай. Това какво е? Гримът. Още ли, бе? Добре, правя си го опушен. Ама го прибра. Не дей да криеш. Дали ще ме премеемат в цирка? Пишете долу в коментарите. Ако ви е харесало видеото, ударете лайк бутона, абонирайте се за канала ми. Довиждане! Сега са 3 и двете веднага.